искам да ви разкажа за един български бранд, който изключително много ме впечатли. Не само с продуктите, които е създал, но и с отношението на човека към работата, която върши. Български бранд, който няма и една година. Бранда е за хранителни добавки, чайове и козметика. Днес искам да ви споделя за козметиката. Продукт номер 1. Това е продукт. Естествено, както виждате, той блести. Мажете се на моренцето, за да добиете хубаво тенчето. Няма да мирише на шоколад. Брутален. Няма слънцезащитен фактор. Т.е. вие първо си нанасяте слънцезащитния фактор и след това се мажете с тази красота. Това е фатулус. Намалиш. Браво! Не те ябе. Нали знаеш? Не може да ябеш. Показвам ви сега втория продукт. Боди бътъра. С него се намазвате след слънце. Това нещо аз го използвам вече една седмица. Всеки ден. Да кажем сутрин. Ставаш и се мажеш, кожата става невероятно мека и остава така до вечерта и не само това, то мирише до края на вечерта, разбирате ли? Аз такъв продукт не съм ползвал. Категоричен съм това, абсолютно 100%. Абсолютно знам, че конкуренцията на такъв тип продукти в момента е огромна. Но ви съветвам да посетите сайта на My Health Fusion. В момента даже тези два продукта са намалени. И да подкрепите и вие българския бизнес, който се прави с любов и от сърце.